Така, добре, това е 16-ти епизод на Hardcraft и си търся айтемите. Не знам на къде тръгнах, мисля, че натам. Да, yes! Точно тук си зареси. Мисля, че айтемите трябва да сме някъде долу. Сега да видим как ще слезем додолу, защото тук поне има стълбички. Някъде там долу трябва да са. И... фак. Така. Трябваше да си взема някаква кирка. Там са. Yes! Сега да видим обаче как ще слезем. Рискувам. Радвайте се, намерих си айтемите и аз се радвам. Ей! Там отикал тъфа. Но, не са всички тук. Ето го меча. Няма друго. Да, точно така. Окей, добре, слезахме долу. Сега продължаваме да експлорваме. Трябва малко се кача нагоре, там е тъмно, както виждате, има и крип. Тук съм била много пъти. И хубавото е, че запомних пъти, защото не знаех какво ще да правя. Тук не е идвано. Ей! Да, не е идвано друг път. Точно па не е идвано, тук просто... Тук не знам да е експлорното и мисля да копая лава. Сега ще копаем за диаманти. Накъде да копаем? Тук да копаем... Наистина, шанс е на там. Добре, че си намерих айтемите, защото... Просто ще копаем в мината и... така. Винаги така си правя. Мина. Да, точно такава мина ми трябваше. Супер. Оле. Чувам зомби. Супер голям кеф, нямам думи. Добре, почвам да копая насам. Но за по-голяма сигурност. Така, винаги така се запушвайте, защото може да дойде някой зомби и да ви убие. Ще копая по 2. Фак. Добре, там по 1. Да, много мина. Не. Много ги мразя тези мини. Просто... Сега, ако искате някакви да си изхвърлите така различни айтеми, правите така на спаунчето и някой ще ги вземе. Ето опит сега ги взе, много мило. Така, мисля, че тези епизоди са се качили, нали, 13-14... Не, 13 май се е качил. Значи, не знам, много голямо объркване стана. Сега ще отидем на някъде на другаде, т.е. на друга посока. Някой гриф. Някой грифа. Но, не знам откъде идва. Както да е. Значи, аз сега си снимам епизодите и ще ги качвам. Тоест, няма да снимам, ще качвам тези... Аз че не може да ме разберете. Just Messi. Оле, не! Басите пак. Ще да копам. И ще се запуша. И ще копам и надолу.
Мина. Не, това не е мина. Това е нещо външно. Да, не изберете голямата мина, на дете направих, просто разцепва. О, фък. Тук е някакъв играч отново. Тунер, нещо такова. Ох, то как грифа. Как грифа той Майнкрафт. Has телепорт. Телепорт от дем. Ще видим какво толкова искаш, ще си оставя нещата, защото може да ме телепортне в PvP, да ме убият и така. Тук сет. Ей, фък! Така. Próxima reklama. Мазна реклама. Къде? Така. Сега. Извинете, не говорих, просто си правих, тук писах в чата и следях чата. Сега да ни го посещават. И колко съм мазна паяк. Обичам си разгледам се на Том и Джери. Ама изкъсах преди 2 години. Това ли е грифа, бе? Или аз не виждам добре. Не е гриф. Така, сега ще ви покажа буклуците гри. О, това е просто. Like boss. Вижте голямата градинка, просто нямам думи. Опа. Ще намазна реклама. О, боже. Така, специални поздравления за Преслав, Spirit 6 и хахата. Хахата, бро. Тишак. И Firestar 101779. И за мен, окей. Епизода се казва взимането, чакай да го измисля. Чакайте да го измисля. Хата. Spirit 6, четете по чата, значи. Така сега. Епизодът ще се казва връщането на айтемите и мазна реклама по чата. Окей. Добре. Това беше всичко от мен. Али гър, Cool 5. Да не обичате вафли и дано епизодът да ви е харесал. И чао, хора!